Ето родословието на Адамовото потомство. В деня, когато Бог сътвори човека, той го направи по Божие подобие, създаде ги мъж и жена, благослови ги и ги наименува човек, в деня, когато бяха създадени. Адам живя 130 години и роди син по свое подобие, по своя образ, и го наименува Сит. А откакто роди Сит, дните на Адам станаха 800 години, и той роди синове и дъщери. И всички дни на Адам, колкото живя, станаха 930 години и умря. Сит живя 105 години и роди Енос. А откакто роди Енос, Сит живя 807 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Сит станаха 912 години и умря. Енос живя 90 години и роди Кенан. А откак роди Кенан, Енос живя 815 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Енос станаха 905 години и умря. Кенан живя 70 години и роди Маалалиил. А откак роди Маалалиил, Кенан живя 840 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Кенан станаха 910 години и умря. Маалалиил живя 65 години и роди Яред. А откак роди Яред, Маалалиил живя 830 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Маалалиил станаха 895 години и умря. Яред живя 162 години и роди Енох. А откак роди Енох, Яред живя 800 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Яред станаха 962 години и умря. Енох живя 65 години и роди Матусал. А откак роди Матусал, Енох ходи по Бога 300 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Енох станаха 365 години. И Енох ходи по Бога и не се намираше вече, защото Бог го взе. Матусал живя 187 години и роди Ламех. А откак роди Ламех, Матусал живя 782 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Матусал станаха 969 години и умря. Ламех живя 182 години и роди син, и го наименува Ной, като казваше: този ще ни утеши в умората ни, от работата ни и от труда на ръцете ни, който ни идва от земята, която Господ прокле. А откак роди Ной, Ламех живя 595 години и роди синове и дъщери. И всички дни на Ламех станаха 777 години и умря. А Ной беше на 500 години и роди Сим, Хам и Яфет.